Добро утро, това са новините по света и у нас в 7. Частици от мощите на светите братия Кирил и Методий са в България. Свещената реликва за първи път излиза от Гърция. Днес с литийно шествие ще бъдат внесени в катедралата Света Неделя, където вечерта ще бъде отслужена тържествена вечерня в памет на Методий и Кирил. Мощите на светите братия равноапостоли пренощуваха в Гигинския манастир. В 12 часа на обяд ще бъдат донесени до Митрополитската катедрала. Реликвата е у нас по покана на негово светейшество, българския патриарх Неофит, и се придружава от архимандрит Вартоломей, игумен на Светогорския манастир. Мощите ще останат в храма до 12 часа на обяд на 25 май, след което ще бъдат върнати в Светогорския манастир. Всеки, който желае, ще може да се поклони пред тях. Достъпът за вярващите ще бъде денонощен. Държавният глава и вице-президентът ще участват в посрещането на светите мощи в София. С полагане на венец пред паметника на капитан Петко Войвода в Рим започна двудневната визита на премиера Петков и водената от него официална делегация в италианската столица и Ватикана. Днес е аудиенцията на премиера Кирил Петков с главата на Римокатолическата църква папа Франциск. Премиерът ще проведе разговори с италианския си колега Марио Драги. Българските представители ще присъстват на Божествената света литургия в базиликата Сан Клементе. Литургията ще бъде отслужена от негово високо преосвещенство, западно и средноевропейски митрополит Антоний. След посещение в базиликата Санта Мария Маджоре ще се състои среща и с македонската делегация, водена от премиера Димитър Ковачевски. Володимир Зеленски обяви, че се подготвя за максимална дипломатическа активност през тази седмица. В обращението си с нощи украинският президент заяви, че ще вземе участие в дискусиите на форума в Давос. Той разговарял с британския премиер Борис Джонсон, с когото е обсъдил износа на земеделска продукция от Украина и вноса на гориво. Двамата лидери са говорили и за ситуацията с пристанището в Одеса, съобщи говорител на Downing Street. Украина изключва прекратяването на огъня и териториални отстъпки в момент, когато Русия засили атаките в източните и западните части на страната. Под артилерийски обстрел са районите на Донбас и Миколаев. Руски войници са на територията на Азовстал в Мариупол и с контролирани експлозии се опитват да разминират Стомадун-бивния комплекс. Лейбористът Антони Албанезе положи клетва като 31-я министър-председател на Австралия. На церемонията в Камбера той обеща промяна и се зарече да работи за справяне с измененията в климата, поскъпването на живота и неравенството. Лейбористката партия се връща на власт след 9 години в опозиция. Тя получи безпрецедентна подкрепа на зелените и на независимите депутати, предимно жени. Официалните резултати от изборите все още не са оповестени и броенето на гласовете продължава, но новият австралийски премиер положи клетва, за да може да участва в ключова среща на върха в Япония. В Токио той ще присъства на срещата на групата Quad, включваща още Съединените щати, Индия и Япония. Австрия потвърди първия случай на маймунска шарка. 35-годишен мъж е бил приет в болница в Виена с класически симптоми на заболяването. Австрийските здравни власти се опитват да проследят контактите на мъжа. Повече от 80 случая на маймунска шарка до момента са открити в 15 страни в Европа, Съединените щати, Канада, Австралия и Израел. Вирусът е често срещан в части от Централна и Западна Африка. Не се разпространява лесно и протича леко. Въпросът беше обсъден на форум на Световната здравна организация в Женева. Генералният секретар на организацията Тедрос Гебрейесус подчерта, че светът е изправен пред огромни предизвикателства, включително COVID-19, войната в Украина и маймунската шарка. Пандемията със сигурност не е приключила, въпреки спада в броя на случаите след пика на вълната на варианта Омикрон, предупреди генералният секретар на Световната здравна организация. Това не е приключило никъде, докато не приключи навсякъде. Броят на регистрираните случаи нараства в близо 70 страни от всички региони и това се случва в свят, в който броят на извършваните тестове спадна рязко. Смъртните случаи растат в моя континент Африка. Континентът с най-ниското вакцинационно покритие.
Този вирус ни изненадва на всяка крачка и не можем да предвидим разпространението и интензивността му. Следващата емисия посвети у нас е точно в 8. Останете, с денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Преди това е прогнозата за времето с Павлета Терзийска.